Това хоби запиши ми от дете, откакто се помня. Родена съм, сега да ти кажа, родена съм на 29 август 300 година. И откакто се помня съм въдица. Само когато не вали. Иначе съм тук. Каквато и да температурата, аз съм тук. Today, Renie takes us along to her favorite fishing spot. She gets us bus ticket and snacks for the day. And we head out to the bus stop. No fishing trip is complete without a mani-pedis. The bus takes us to a hidden gem just outside of Sofia, where she usually meets up with her younger friend, who's 86. Renie buys and inspects the bait. И те страго червите, нали? Къде да го слагам? Дай да го сложим на водичката. Това, аз ако съм един кмет, това всичко ще го чиста. Ще направят тук бази, ще направят такова, те не ги поддържат. Сега, това преди да се взема да фотография. Тая снимка. Това е старостта. Нема друг начин, остарява. What a healthy way to age!